Здравейте! Днес ще ви покажа как да работите с Bandicam, да снимате клипове. Така. Следете ме и ще дам линк долу в описанието. Значи в Home ще влизате и тук време на запис си правите колко време искате да ви е запис. Време 1 час. Сейчас може да снимам лайв стрим и за това. След това влизате в разширение. Тук настройки за видеозапис. Тук какъв е микрофона си го настроите вашия. Това не е задължително да го правите. Web камера. Тук може да си пускате камерата. Аз ви съветвам да не си я пускате, защото не ви трябва. Тук ефектите. Като натиснете примерно добавяне на ефекти на цвета на мишката и като цъкнете примерно с левия бутон, нали тук е жълт цвета, сега не искам да го цъкам, или айде, ето жълт цвят и като цъкнете с мишката, като правите клипа, така ви е жълто, но вие не го виждате. Опции, така. Настройки за видеоформат. Ако формата ви е AVI, вие си го направите на това, защото повече място ви взема. В смисъл, става примерно 1 гигабайт и нещо повече. Примерно за 10 минути много ви става. И си го направите в формата MP4. След това в пасото 30, тук цъкате тук и си правете тук второто, защото понякога на първото като снимате и кадрите са много бързи понякога. Се сменят. Тук кодека се направите на второто, това, където аз съм го направил. Цъкате ОК. И тук, да, тук си цъкате тук точките и където искате да ви записва клипа, там си го направете. След това тук запис, тук клавиша е 12, аз не го използвам и затова съм си го направил. Тук паузата съм си го направил с F11. Друго. Това е. Аз съм го направил тук ето така, защото да снимам на екрана. Ако искате да снимате на игри, цъкате тук. И като влезете в някоя игра, просто цъкате някъде в играта вътре и той ви записва играта вътре, а не тук е екрана на работния плод. Или в смисъл екрана просто. Така. И това беше всичко от мен. Надявам съм да съм ви помогнал и чао!